Здравейте, аз съм Константин Ганчев, сертифициран хипокситерапевт в студиото и заедно с Евелина ще направим 7-дневна хипокситерапия. За нашето предизвикателство Евелина да влезе след 7-дневна интензивна хипокси програма в тези дънки. Програмата включва хипокситерапия 2 пъти дневно с интервал през 6 часа между терапиите. Целта на терапията ни е следната: намаляване размера на корема, ханша и седалището, така че да се постигне един размер по-малки дънки. Задачите, които сме си поставили, са следните. Първото е изготвяне на хранителен режим. Той включва сутрешна закуска. Тя трябва да е богата на въглехидрати. Също така е хубаво да се включи кафе, комбинация с някакво безмаслено мляко. Въглехидратите трябва да се включат в сутрешната закуска, защото в крайна сметка деня започва. Предстои все пак тежка работа на Евелина, това са дворазови тренировки и са необходими като енергетик. Обяда храната трябва да е по-богата на бътъчини, също така трябва да се включат мазнини, като е хубаво да преобладават растителните. Също така може да се допълнат и прости въглехидрати. Вечерата трябва да е изключително богата на белтъчини, също така да е разнообразена с салати. През деня е добре да се поемат течности около литър и половина до 2 литра, което може да е за сметка на минерална вода или чисти фрешове. Средствата, които ще включим за постигнат на резултатите са HDC, това е костюм с вградени 400 камери, които ще прицелиме да постигнем една стегната кожа. Вакунаут е средството, което фактически ще намаляваме мазнините около коремната област и ханша. И L250, това е колело, което е поставено в барокамера и долната част на краката на Евелина ще въздейства вакуум, като целта е да се намалят мазнините около седалището и бедрата. Задължително към терапията за редуциране на мазнини включваме костюма за третиране на кожата. Ефектът, който очакваме, е кожата да подобри своята еластичност. Вакунаутът е основното средство за намаляване на коремните мазни и тези около ханша. Евелина ще ходи по пътечката с този костюм, като по време на движението барокамерките ще стимулират кръвния поток около коремните зони. Целта е тялото по времето на тази аеробна тренировка да използва именно повече мазнини от тези области.